И здравейте, потребители на YouTube, аз съм StomatBG и днеска играем Майнкрафт, както виждате. По заглавието, сигурно, ако можете да четете заглавия, сте видели, че това би трябвало да не е моя world. Точно така. Това е Survival сезон 2. Сигурно се чуете, но какво стана с сезон? Каква чудна постройка. Какво стана с сезон 1? Се питате ви. И аз много лесно ще ви отговоря. О, джунгла! Много лесно ще ви отговоря. Да, бях открил едно село. Много лесно ще ви отговоря на този въпрос. Последния епизод, като умрях, включих да снимам епизода, но искаш не искаш и всичките мои айтеми се изтриха. И си казах, аз тогава що не почна нов сезон. Какъв смисъл? Акация. Искам саплингът. Да, имам full iron set. Ей. Сигурно в момента ви е тъжно. Не знам, някой може да им радостно. Сигурно се чуете защо не съм почнал от начало. Защото ще е тъпо. Пробваха, обаче епизода не стана. Уау! Това е Божията кокошка. Обърни се. Добре. Бил Божията кокошка. Там. Я, саплинг. Айде ще си без цвета. Без перото. Саплинг. Ох, какво съвпадение имам точно за един саплинг. Добре, имам чувство, че това преча. Сега вече имам още един свободен слот. Винаги един свободен слот не е лоша идея. Айде, един саплинг. Не искам 5, един. Я? Да, що ли пък да ми даде саплинг? Що пък епизод да не ми е в чакане на саплинг? Този епизод ще се кръсти и събира на чакане на саплинг симулатор. Вау, каква форма. Чакайте. Тя вече се тръгна. Сериозно? Айде, един. Айде, добре, половин. Ми дай нищо, че няма такъв. Явно няма да получим саплинг. Без друго това дърво не ми харесва нищо, че ми е любимо дърво. Без друго аз може да живея някъде наоколо. Да, второ село и ще живея някъде. Секунда си казах, че открих трето село. Да видим нещо тук. Добре, тази пустиня ще експорвам или извън. Не знам дали го виждате, но ако направим така. Исусе! Не бива да се шкуваме с Исус.
Да, няма да кажа на какво. Имаме свободно място да има. Чакай! Да, логично. О, има и Blacksmith! И предишната имаше Blacksmith. Вау, това село страшно много макив как се генерирал. Хало! Много съм хайпнат за тази поредица. Вау, аз мога вече. Яде. Поръчка. Айде за едно голца. Дайте се едно голца. Да, брат. Айде. Ще използвам един как. Чакай, имам ли свободно място? Добре, прави това хак. Да. Това е хак. Видяш ли какъв съм мен? Там. Айде идей, това село ли има моркови? Искам картофи, нищо, че имам един картоф от зомби. Но искам да имам по-достойно количество. Да не започвам жътвата само от едно картофче. Вау, това си е страшно. Това заслужава един скриншот. Ще си схъбя всичкия кабелстоун. Ще си струва. Малко съм близо, ама. Мисля, че открих къде ще живея. Ще живея близо до селото, ако сте се досетили. Там, където погледнах. Ако не сте от най-достъпливите. Не, че ви обиждам. И, А, У, И, Х, А, С. Ей, тук е прекрасното място. Тук ще се селя. Така, опа. Слагам тия печки така. Тук никога не е имал печка. Никога не сте виждали, че има печка тук. Хайде, планка. Легло. Дрямка. Така. Една честовица няма да откажа. Да, точно така, няма да откажа. Аз не съм отказващ. Може си. То планк никога не сте го виждали. Така. Не. Айде бе! Да, и книгиче. Напишете в коментарите дали да направя, дали да копам малко извън кадър. В смисъл, следващия епизод да копнем заедно или извън кадър. Така. Ама аз съм сигурен, че ще направя едно нещо извън кадър и то ще правя ферми. Там си имам луит, ако случайно нещо не достигне си и до ветърбъра.
Седло... Да, другия епизод вече имам идея. Какво ще правя? Ще търсим хорси. Да. Това ще стои тук. И това ще стои тук. Така. Не. Да. По принцип тук на място на водата стои лъка. След това вода, храна и точове и ендърпери. Когато вече съм се развил много. Има ендърмен фармове, мендърмен фармове. Искам малко повече да разгледам този вилич. Добре. Айде, това вилич ли ще е с моркови? Поне знам, че наблизо е Кация Байо. Предишното село беше с моркови, пък аз очаквах тук да има картофи, щях да съм много радостен. Библиотечка. Дед входа ни е бъгнат. Къде е лайбрериан? В принцип трябва да има лайбрериан. Макар че той излиза на разходка. В почивка е днеска, нали? Сряда. Нищо, че сряда не е почивен ден. Той пък иска да е почивен. И аз подкрепям неговите решения. Когато си искам да е почивен ден. Вау, видяхте ли това? Това не е грифене. Ще си го върна. Пънчено. Ще да е много лесно, ако беше така. Да, аз не влезнах през хода. Помислих, че чупих грешния блок. Това книгите ли взе? И на хвъник. Що бива, където? Не си мисли, че ще ме избягаш. Ще ме краде книгите. Като си купиш книгите... Да. Да. Нищо особено. Вау. Не. Вау. Наводних селото и след това сякаш. Това село всъщност има кефено, как се генерира. Всичко е личното. Така. Не взимай дърта, който чупиш. Сега накъде бях? Накъде му беше моето дом? Вау! Беше някъде там. Да, там беше. Айде. Да. Ей тук. Ей тук. Намерил. Приятели, това ще бъде всичко за този клип. Не забравяйте да го харесате и да се абонирате, ако още не сте. Всъщност, защо го казвам? Много е рано за края на клипа. Чудите се защо правя така. Не заради гледката. Ама искам да ми се вижда. Добре, и сега второто. Качик. И това ще бъде всичко за този клип. Не забравяйте да харесате и да се абонирате, ако още не сте. И до следващия клип. Бай-бай.